Здравей, България, държавата срещу измамите с инвалидни пенсии. Как точно ще бъдат урязани? Да не се окаже пък, че ще пострадат хора, които действително имат нужда от тези без друго недостатъчни пари. Заместник социалния министър Султанка Петрова ни е на гости. Здравейте. Добро утро. Има нови неща, ще ни ги разкажете, но в началото искам да покажем отказ от една среща на Румен Бахов с човек, който има, търся бройката, мисля, че има 4 байпаса. В ТЕЛК комисията смятат обаче, може би смятат, че се подобрява и затова са му намалили процентите. Кратък пример за този човек, за да тръгнем от него и да видим новите промени, кого ще зарадват и кого ще ударят. 2010 година имам 52% инвализация. 2012 година 62%. Това е за захарен диабет, инсулинозависим. 2016 година 62% пак за захарен диабет. И само с захарен диабет бях тогава, а сега с 4 коронарни байпаса и с инсулт. И как така? Сигурно съм оздравял. Ама по документи сте оздравял? По документи, да. Ако те дай Господа преживяваше един инсулт, ще ме изкарат напълно оздрав и ще ме пратят на работа. То не дай си Боже да преживеете още един инсулт. Ами никой не знае. Никой не знае. Тук пише без психическо натоварване. Аз от тогава до сега не мога да спя, не мога да не съм спокоен. Защо? Ми, заради тия намалени проценти, защото ми е направо ми е обидно. Вие обжалвахте ли някак? Обжалвах, да, пред НЕЛК София. И дадоха ми дата за 4 май. Кога? До година, 18-та година, 4 май. 4 май до година? Да. Какво е това? 4 май до година? Просто това е нашата цел, да се справим с всички тези проблеми, които са натрупани през последните 27 години. Това, което вие показвате, е пример, но той не е единствен. О, да, да. Има изключително много подобни такива примери. Аз съм затрупана с жалби, хора, които търсят помощ, търсят подкрепа. Именно промените, които ние искаме да направим, са точно в тази посока. Дайте пример. Конкретен, точно хората, които имат нужда, които наистина трябва да бъдат подпомогнати от държавата, да бъдат подкрепени в точно тези тежки моменти, да бъде изпратена рехабилитация, да има възможност по някакъв начин да си закупи лекарствата, защото всеки един от тези хора има нужда от лечение. Точно това ние искаме да направим. Да има една система, която да бъде прозрачна, да се намали, разбира се, така злоупотребата с източването както на Националната здравноосигурителна каса, така и с социалната система. Общия брой ще намалите на хората, които ще ползват инвалидни пенсии и ще дигнете размера на тези ли? Като на този тези, които имат нужда, да. Кога? Да. Сега аз много, много добър въпрос. Ние очакваме в началото на 2018 година вече да започнем стъпка по стъпка да правим промените. Вчера беше, сега го съобщавам във вашата телевизия, приета концепцията за медицинската експертиза и за експертизата на работоспособността. Всъщност, знаете ли, инвалидността е един феномен, социален феномен. Това е просто проблем на всички общества. Но ние трябва да се справим, защото през тези години на преход всъщност не се обръщаш достатъчно много внимание на това как и по какъв начин хората да се адаптират, как и по какъв начин държавата да подпомогне хората с увреждане. Дайте новите моменти. Днеска всъщност вие показахте един пример, който беше много добър за недостъпната среда. Вие много добре знаете, че преди няколко години аз като народен представител повдигнах тези теми, защото наистина ние, ако искаме да дадем един достоен живот на тези хора, те да не се чувстват затворени и като затворници в своите домове, първото и най-важно нещо, което трябва да направим е точно достъпната среда. Еми, те формално се правят някакви рампи, човек не може да мине там здрав, камо ли има някакъв проблем. Имаше акция и протест, между другото, подлеза между президента, президентството и Министерския съвет и наистина беше символична. Да, звучи като гавра на... Знаете ли, ще бъдем наживо и там. Но да. ще го коментираме това на място. Искам да кажете новите неща. Всеки ден, не, ма през ден имаме обаждания на хора, които се чувстват унизени от ТЕЛК. Някои са без крайник и са принудени да ходят и да го удостоверяват това пред ТЕЛК. Ще спре ли това? Да. В новата концепция, всъщност, която ние сме разработили, това нещо ще спре. Всички хора, които са ампутирани на ръка, крака, така, без органи и така нататък, те ще получават пожизнен
ТЕЛК. Всъщност, няма да бъдат тормозени да се редят отново на прегледи. Абсолютно, да. Това нещо, между другото, сме направили анализ и ще спести около 50 милиона, 50 милиона годишно. Около 200 и 250 хиляди всяка година преминават през ТЕЛК. За да преминеш през ТЕЛК, от Националната здравноосигурителна каса се плащат между 250 и 500 лева. Така че това са около 112 милиона, които всяка година излишни ние плащаме да, за освидетелстване. А вие казвате 250 хиляди годишно, а пък сте казали, че 150 хиляди са или фалшиви, или не заслужават инвалидна пенсия. Нека годишно да не употребяваме думичката фалшиви, просто за мен... Цели села вадят фалшиви документи. Те отстана бизнес, значи... Султанка Петрова. Значи, да, на няколко места беше употребено от мое име, но както и да е, това няма никакъв проблем. Аз заставам с името си и казвам, че наистина има изключително много злоупотреби с телковите решения. Ние бихме искали да спрем източването на социалната система и на здравната система. Защото, знаете ли, когато едни родители, примерно, искат да помогнат на своето дете да влезе в детско заведение, знаете, че имаме голям проблем в по-големите градове, те прибягват към изкарван, да, което според мен наистина е доста, как да кажа, недобре за, за самия теб и за самото дете. Но то вече ползва едни услуги и помощи, които се отразяват изключително много на системата. Ли точно села? За тези. Да, да, точно така. Ами, примерно в Ихтиман, в Махалата. Там почти всички деца са с телкови решения. Едно плевенско село Пилишат. Там почти всички деца са с телкови решения. В Самоков имаме такива случаи. В Кърджалийско имаме такива цели села. Така че, наистина, проблемите са много, много. Те как са натрупани в плевенското? Пилишат. И колко деца има там? Ами, примерно от 58 деца, 50 са с телкови решения. Така друго, че, това са... Пример. Това са неща, които са нали, много... Казахте, Ихтиман, да, да, там... Ромската махала. Това са неща, които са натрупвани в годините. Има система, по която се работи. Дори имах един сигнал преди около 2-3 седмици от жена, която е в Плевен и която ми сигнализира точно подобен случай, който вие показахте преди малко за господина с тези здравословни проблеми. При нея също се е получило нещо подобно. И тя съобщава за човек, който дори е разлепвал около болницата, обяви, че той би могъл да помогне за извършване на такива телкови, за вземане на такива телкови решения. Но те обява, така, да, че, да, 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 даже тя ми пише, че го е снимала с телефона си и би искала. Да, имам адреса, имам телефона, с удоволствие да ще го дам. Много е хубаво да направите един такъв репортаж. Ние ще включим след малко по темата за достъпната среда, конкретен пример и подле за въпросния, който споменахме. Само ми кажете друго ново, което засяга хората и е добре да се каже. Най-важното, което искам да кажа тук, че цялата система за експертиза на работоспособността всъщност се обосновава на мерките, които взе правителството на господин Борисов в управленската програма. И ние надграждаме основа, върху която всъщност идеята... Стига сега, Фолби. Конкретно да кажем. Конкретното, което е, че ще работим по международната квалификация на Световната здравна организация за човешката функционалност, за уврежданието и здравето, наречена ICF. Това е квалификация, която е приета през 2001 година от 191 страни, които са членки на Световната здравна организация, и всички европейски държави използват тази международна квалификация на Световната здравна организация, защото тя е съвършена, защото тя дава стандарти, по които се работи, защото тя дава стандартизирани процеси, по които се работи, и най-важното, което е, че от акцента, който до сега ние сме поставили върху диагнозата, акцента отива върху възможността човек да бъде работоспособен, да се определи неговата остатъчна работоспособност, той да бъде да е полезен, по някакъв да се, начин да се адаптира в обществото, така, да има достоен живот. И всъщност системите, които от тук нататък ние ще развиваме и ще разглеждаме, те ще бъдат в помощ единствено и само на хората с увреждания. Аз не се съмнявам, че вие имате такова желание.
Обаче, един такъв човек, като стигне до прословутия Подлез, той наистина е символичен. Там, където е властта, където са овластени хората, да не можеш да минеш оттам. Мария Милкова ще ни покаже сега ситуация. Наистина място, което поне там трябваше да е преодолимо, за да не се чувстват унижени тия хора и изхвърлени. Ето, там е президентството, хората се правят снимки отзад с символа на държавността. А от другата страна, Министерски съвет. Да видим какво става там и се връщаме с коментар от ваша страна. Мария. Здравейте, наистина от тук, където сме застанали до Социалното министерство, Министерски съвет ни дели един Подлез разстояние, нещо, което моята събеседничка Нина Жишева в момента със сигурност ще затрудни да измине. Дали обаче ще може да се срещнат по друг начин хората с увреждания и онези, от които зависи техния по-добър начин на живот. Сега директно ще я попитам. Вие сте от Център за независим живот, занимавате се и с опазването на правата на хората като вас, но самата вие цял живот сте с увреждане. Само най-напред да ми кажете от колко време и след това, с кое не сте съгласна в момента. Значи аз съм в това състояние от моята 2-годишна възраст. Прекарала съм полиомиелит. В началото ходих с ортопедични апарати и канатки. Като в течение на възрастта просто ми се наложи да седна в инвалидна колечка. Тоест, вие имате, така, много добре познавате системата отвътре. С кое в момента, кое най-много ви притеснява от готвената реформа? Значи в момента това, което ме притеснява е системата, ТЕЛК-системата за оценка на увреждането, защото тази ТЕЛК-система определя доколко аз съм негодна, тъй като не мога да хода, както всички останали хора, доколко аз съм негодна за труд. Моето увреждане не определя годността ми или негодността ми за труд. Аз съм квалифицирана, образована съм, работила съм. Знам как да се представя на трудовия пазар. Вие сте работили, нали така? Да, и в момента какво работя. Какво сте работили? Какво ли не съм работила? Била съм машинописка, била съм преводачка, работила съм в агенция за чуждестранна помощ. А сега кое ви притеснява от това, което готвят? Ще ми се минават няколко комисии? Какво точно ви притеснява? Значи, това, което най-много ме притеснява е, че продължават да говорят за оценка на работоспособността на хората с увреждания. Лекари да определят доколко хората с увреждане са работоспособни. Това, което медицинската експертиза трябва да казва в живота на хората с увреждане, доколко увреждането отнело капацитет. Другото, което ме притеснява е, че продължават да мислят за хората с увреждане като за болни хора и да слагат заболяванията в сферата на увреждането. Едно заболяване не е увреждане и едно увреждане не е заболяване. Хората с увреждане не са болни. Тоест, как на вас ще ви усложни живота, ако приемат начина, по който мислят сега промените? Най-вероятно няма моя личен живот да го усложнят кой знае колко, защото аз съм се научила за 60 години да стана борец. Обаче аз наскоро четох, че готвят едни 6 комисии. 6 комисии, представете ли се, сега хората минават на една и чакат по половин година да им излезе телка. А ако трябва да минат на 6 комисии, това е пълно безумие. Тоест, какво бихте попитали замминистър в момента, който е в студиото? Дали ще има тези многобройни комисии, които трябва да минавате, така ли? Значи, аз лично по-скоро бих посъветвала министър да се слушва и в разумните предложения на неправителствени организации. Нещо много важно. Тук сме наистина до Подлеза, който ни дели от Социалното министерство. Вие всеки ден се сблъсквате с трудности с количката, с която се предвижвате. Какви точно са трудностите и на какво ниво е в момента достъпната среда? Аз винаги съм казвала, че моята количка не е моя проблем. Моята количка са бордюрите, стъпалата, изобщо недостъпността. Била съм, ходила съм по Европа и знам какво значи пълна достъпност. Да се чувстваш бял човек. Има ли в момента пълна достъпност в България? Не. Или някаква? Не. А някаква? Някаква. Значи, в България има едно такова понятие частична достъпност. Няма такова нещо. Все едно да кажете любимата фраза на моята шефка Капка Панайотова, малко бременна. Няма такова нещо. Сега, ако трябва да преминете от другия край, как ще се случи?
последно? Ами, най-вероятно, както винаги до сега се е случвало, тук ще се появят едни полицаи около мене, ще спрат движението. Ако имам нужда от помощ, ще ми помогнат да сляза от бордюри и там от другата страна да се кача, и те ще ме преведат през шосето. И ако властта си мисли, че като има такива недостъпни подвизи, ние няма да се доберем до нея, за да настояваме на правата си, лъже се. Говорим, докато екипа покаже прословутия подлез по нещо, което ми кънти в ухото. Шест комисии. Как така шест комисии? Няма такова нещо. Че е достатъчно бавна и една. Да, няма абсолютно такова нещо. Аз не знам кой по какъв начин е разчел това нещо, но в концепцията, която ние предлагаме, която вчера беше приета от неправителствените организации, на хората с увреждания, които участват в работната група на Министерството на здравеопазването, Министерството на труда и социалната политика, всъщност няма абсолютно такива шест комисии. Говориме за единен орган, повтарям, единен орган, в който има единствената цел да облекчи по някакъв начин, доколкото може, освидетелстването на хората, да минимизира грешките, които се случват. И тук за това аз говоря за стандарти и за стандартизирани процедури. Другото, което е много важно, изработването на електронна информационна система, която да свързва всички заинтересовани институции, които ще работят по тези проблеми. Да има комуникация, да има координация между тези институции. И най-важното е да има контрол и мониторинг на целия процес. И всъщност, аз не знам защо в така последната седмица излязаха много такива некоректни, според мен, изяви, интервюта за дори това, че ние ще спираме... Тук той е подлез, знаете ли, той е подлез, кой да го мине? Аз се връщам пак на това. Да, вие... Кой ще го прави? Сега, аз мисля, че всеки един кмет и главен архитект трябва да си носи отговорността, защото ние като държава сме подписали конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания, където всъщност се казва точно за достъпната среда. Да. Преди няколко години с моя екип бях направила анализ колко процента достъпна среда има в България. Тогава беше 30%, сега може би вече и да е малко повече. Но това е доста малко. Благодаря ви, аз ви пожелавам успех. Не се съмнявам добрите ви намерения. Съмнявам се дали ще успеят да се случат, дано. Надявам се да се случат. Имам волята и мисля, че ще бъде добре да го направим. Заместник социалния министър Султанка Петрова, останете с нас.